Ай, стига, бе, Дамяне. Хей! Хей! Ей, какви парчета, бе, брато! Аре, бе, виж ги тя, бе, виж ги, бе! Дамяне, бе! Слушай сега, моето момче. Ето така трябва да се говори на жена. Нов модел е тя на пазара, нова мода София вкара, лъскава като от корица, лудница е. Всички нови екстри предлага, само по играчи си пада, забранена за аматьори, лудница е. Леле, гледай само по парче, леле, каква резачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, леле, то презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата мацка на века. Страшна теларка, тонингована топ-газарка, парната като от витрина, лудница е. За секунди мощно го вдига, на мъжете адреналина, да я тестваш как ти се иска, лудница е. Леле, гледай само по парче, леле, каква резачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, леле, то презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Парчета, бе, брато! Леле, гледай само по парче, леле, каква резачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, леле, то презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска